Congratulations, Basta, play. Не. guys! Днеска с ново видео. Днеска правим смаш рупас на FNAF героите. Уху! Сашо, ти си гей. Бах ти. Да. Няма какво да смашър пасваш. Балора смаш. Бони пас. Чика, Онура. абонната чика така ще пас. Доя забрахнето пас. Съндроп пас. Енард смаш. Фокси пас. Golden Freddy Where the смаш. hood, where the hood, where the hood, Freddy pass. Funtime chica smash. Funtime chica. Oh, what's Tasco Funtime search? Foxy, pass. Search unavailable. Funtime Лека. Freddy, pass. Bonnie. C. Oh, chica. Where the hood, where the Motherfucking hood, where the chica. hood. Rockstar Freddy, pass. Защото няма Глистра. малък SLP. Да. Знаех Pass. си. Lefty, pass. Това Smash. Mango Smash. Monty Pass. Junkbot или какъв там същия City. Джанкук е, Джанкук. Мистер Хип Аз обичам Jungkook. Smash. Аз обичам Шуга. Nightmare Найс. Smash. Ей, тук е Шугър. Nightmare Bonnie Шуга Pass. си. Nightmare Chica Smash. Nightmare Foxy Pass. Nightmare But Fredbear no Smash. fucking way. Момчета, Nightmare повече Freddy никога Pass. няма да съм colorblind. Найс. Nightmare Че не е colorblind ли да? Nightmare Не, Mango Просто това е най-лошото нещо, ба да си Не ги colorblind. знам тя негри пас. Damn. Nightmare Puppet Smash. Elephant Smash. Where the hood, where the Smash. hood, where the hood. Pass. Oh, Pass. What? Smash. GG. Smash. Аре, Smash на Rockstar Bonnie. Ще смашна Саша! Smash. Where the hood, where the hood, where the Smash hood. Medal. Pass. Retard. Също зеси аз, бич. Roxanne Wolf. Rotate for. Smash. Саша не Guts е Bonnie, смаш. Pass. Purple Freddy Smash. Springtrap, D-Tier, Puppet Smash. Чули, Сашо, не си смаш Аз гей. съм Smash. Не съм бах ти дяда. Това ме обиди. Gay, Не. Pass. Funtime. Тойчка. Чак, забах. Е, аз имам Майнкрафт. Тойчка. Ама fuck you, чика. Той Фредди Пас. Пича, брат, наистина се е помислил за Фредрик Дъглас. Пас. Instant Smash. Devour Me. Пас. Тауста. Smash. Пас. И това, гайс, е моят тиър-лист. Сега е време за Minesweeper. Що ми за Майнкрафт? Кога съм тъп? Where the hood, where the hood, where the hood. Не, Minesweeper, Google. О. Игра. Трудно. Колко минути съм Nice. за Smash паса? 3 минути. Така. Не. Тука. Опа. Тука няма. Опа. Стас косо? Бах ти гея. Не. Аз само питам дали имаш. Не. Добре. Найс. Гяд. Падам, тази е най-добро. Ще каме да реги. Гяд. TikTok Chris. Party time. Гяд. And your part. Where the hood, where the hood, where the hood. Where the hood, where the hood, where the hood. Стаско има малък соп. Не е вярно. Стаси, разбери, че когато аз го казвам, аз се базикам с теб. Мерси, плея. Аз знам, че ти нямаш малък соп.
Аз знам България. България, аз знам, Че че друга няма като теб. Джей. Стаско не е гей. Май. Гей ли си? Не, Добре. мерси. Се опитва да ме ръшне. Порно. Порно. Спрете да казвате такива думи. Порно. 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 Ама той е толкова на брат. То си пел на брит. Знам, България, знам, че друга няма като те. Забравих лириките нещо. Той и аз. Брат, посъди да живееш в България. В България бей, Сашо! Не е вярно. Не е вярно, вие сте родоизменници. Да. Знам. Бах ти черните. Да. Знам. Как ще си черна, Александър? Защото съм черния Савекс. Не е вярно. Наистина ли бе? То. Сашо, я се да мисли. Моля. Симеон ми каза, че съм черен и го пита. Брат, защо този няма легло? Наистина бе. Симеон е расист, той не може да обижда черните. Защо не може да обижда черните? Какво е Той не направил? може да обижда Защо? неговите хора. Защо? Защото е черен. Не е вярно. Защото Той аз си има- знам Българио, аз знам. си има по-бял от тебе, Сашо. Как е? Сима е много черен и кафяв. Again, I can't breathe. I'm waiting for the exhale. Мама му. Да еба. Can't breathe. I'm waiting for the exhale. Брат, да вземеш хавле е най-трудното нещо от това. Момчета, не трябваше да не инсталвам ти лаунчер. Момчета, рефъндвам Майнкрафт. Ще направи грешката на живота си. Сега си купи Brawl Stars. Абе, да еба майка му, къде ми хавлята, бе? Пиче си купи Minecraft само за хавле. Между другото, той беше нещо, което и аз иска да правя преди. Но аз се още го искам. Знам, Дишам. България. Yes. О, Брат, как да съм сериозен, бе? Баща ти Дон Пол. Къде ми кейпа? Няма го. Като го няма баща ти. Бах ти дия, брат. ти го види. А, не. Пиче не съм каза. Не. Бро. Чакай. Окей. Няма чакай. Има намасли се. Добре, Сашо, намислявам се, чакам те в 9. Двоето. 9. What the fuck е Dragon Star? Това е то нещо. Let's go, има хаблия! Shut up. По-долу. Имам хаблия, вие нямате! Стига. Сега ще видиш. Често Minecraft. Извинявам се, момчета. Извинявам Аз ти знаех, че него парите ще го променят. Аз ти знаех, че той е като всички други. Момчета, извинявам се, това просто... Това е всичко ли? Това са Това- ни живеем ли?
Не Сташо, бао, ние сме fucking dead ass. Да. Кажи, ай, Сашо, кажи. Риостаско 69, claim this profile. Брат, кажи, че не си Стаско Ши. Къде че не си Стаско? Къде си Стасико? Момчета, аз не исках да ви обиждам с факта, че имам хавлийка, момчета, не исках да ви обиждам. Аз много ви уважавам. Вие сте ми вечни приятели и бих искал да ви ямам джика. Моля. Извини, Окей. благодаря ти. Брат, защо Да. последните 4 игри, брат? Защо така последните ми 4 игри, бро? Игра с Колкото крилата, просто ставаш истински човек. Туми. Е, тая Как контент. Как се казваш това песена? Как се Live казваш Game това Room. песена? Не знам. Ямик, само за да мога да я напиша и та ще ми изгледа. Искаш ли да си направим гонка? Да. Искаш ли да си направим гонка? Думи. Искаш ли? Чакай, я запея, Стаси, я запея. Думи, поцелебни онен, щом отрониш словото крилата, просто ставаш истински човек. Моля. Извини. Благодаря. Извини, благодаря. Моля, извини, благодаря. Добре, бе, извини се. Live Game Вълшебните думи, Стаси. Лунар клиент. Ага. Download. Ага. Windows. Ага. Are you? Fuck you. And you. I hate your friends and they hate me too. Andrew. Момчета, визитнете Стаско 69. Моля ви! Моля ми се на краката. Добре. Е, сега ще пуша копирайт с клин. Брат, не може да пее, лата. Нали, Кой ми за нея? Мама. Моля. Извини. Благодаря ти. Думи. Поцелебни онлен. Щом отрониш словото крилата, просто ставаш истински човек. Словото Моля, просто ставаш извини, благодаря ти. Думи, поцелебни онлен, щом отрониш словото крилата, просто ставаш истински човек. Истински Да. човек. Мога да ги разбира. Ей, добре, че и Стаско, брат. Твои песни ми да, брат. Той Стаско Няма. има един. Каш ми трудно е. Стаско има Жив и един. здрав, брат. Жив и здрав. Виж, Бел, аз мета глезвам. Не. Не знам. Да, ба. О, what the? Моля, извини, Добре. благодаря ти. Думи, Може да пия на майка ми е. поцелебни. Между другото го чух. О, брат, Щом защо имаш отрониш трап? словото крилата, просто ста. Момчета, айде да си вземем козметики от Lunar Client, дето струва $25, брат. Аре. Има нещо за $25, Бел. Аз съм fucking щупен. Пленка Стаско 69. Благодаря ти. Думи. Поцелебни от Ай, Щом отрониш за... словото Бъркай, крилата, просто ставаш истински Ай, човек. брат, много